Здравейте! Вие сте с единствената здравна телевизия Код Хелт ТВ. С мен Маги Ангелова и рубриката Психолог от дома. Днес темата на нашия фокус е интегрални семейни констелации. Връзката с колективната душа на рода, да принадлежим към корена и как живота и моделите на нашите родители и предци живеят в нашето ум и в нашето сърце по един невидим начин. Самият Берт Хеленин казва, че редът на любовта е важен, че има ред на една хармония, която ако я знаем като законите на живота, които съставляват привързването, любовта и реда, можем много да подобрим връзката с себе си и с колективната душа на рода. Това е едно силно влияние. Представете си, че когато се родим, все едно точно като на едни детски книжки на комикс, а ние сме това човече, което е в книжката, което се ражда, и над главата ни идва големият родов iCloud. И с една така нишка се свързваме с този iCloud. Да, ние не можем да го видим и да го пипнем, но той съществува в невидимото. И оттам оказва влияние. В този родов iCloud се съдържа всяка една информация за ресурса, за силните страни, за слабостите, за изключванията, за тайните, за нараняванията, всичко това, което съставлява системата ни. И ние като едни лоялни потомци на тази система, волно или неволно, включвайки се към тази връзка, на този корен, ние принадлежим на тази система. Не можем да останем здравословно свързани, ако прекъснем връзката с корена на дървото и принадлежността към силата на земята, каквато именно силата на нашия род. И тази информация потича в нас, когато ние се родим. И ние несъзнателно знаем какво е важно да покажем, да отработваме чрез нашия живот и с порастването ни. Не случайно може би идват и нашите кризи, повтарящи се травматични събития, болести, преживявания, които щом се задържат и се връщат в живота ни, искат нещо да ни покажат. И точно това е темата, която малко ще разгърнеме с вас, с моят колега и приятел Ава Азова. Ава, здравей, добре дошла. Здравей, Маги. Направих анонс за тази толкова дълбока, важна, значима тема, която има нужда да бъде разгледана на един смилаем език, за да достигне до нашите зрители и да направим един фокус за едно такова свързване през нашето говорене днес тук за темата на реда на любовта и семейните констелации. Да започнем от там, че ние в нашата работа, първият слой, към който се насочваме, обръщаме фокус е каква е връзката ни с вътрешното дете, т.е. връзката с миналото, историята в първите 7, които си остават своите отпечатъци върху живота ни на възрастен. Не случайно с тебе и на шега и на сериозност казваме на всички, които търсят помощ при нас, е, че базата и основата се изгражда в първите 10 и всички останали по 10 до последният ни дъх е до голяма степен проекция и повторение на опита от първите 10, на недовършените теми, на блокираните емоции, на проявата на болковото ни емоционално тяло, което прехвърляме върху важните хора в живота ни. Но тук е едно първо стъпало, а след това то ни отвежда към едно следващо стъпало в една по-голяма дълбочина, именно дълбочината на семейните интегрални констелации, които обръщат фокус, че да, това реално преживяване в първите 10 има значение и може да се анализира и да се работи с него, но сякаш има и нещо по-дълбоко. Какво са преживели нашите баби, дядовци, прабаби, прадядовци, как се повтарят дадени линии на поведение, на животна травма, примерно травма при жените,
Ако една баба е живела по-тежък живот със своят партньор, не е била зачетена или е била отхвърлена и наранена и тя е затворила своето страдание и жертва, сигурно са и минавали така тайни, лоши мисли за несправедливост или отношението на този партньор, която ще създаде и ще роди и ще отгледа своите деца с едно такова вътрешно преживяване. И след това не случайно едно от следващите поколения, което се ражда, някой момиче като лоялна потомка към своята баба и към тази женска линия и към майка си, може с живота си да повтори тази съдба и история. Именно тук се намесват влиянието на констелациите. Можеш ли малко повече ти да позадълбочиш и да разгърнеш тази тема, с която ние работим и много обичаме да се потапяме в нашата групова работа и в срещата ни с клиентите? Ние виждаме дълбочината и смисъла както на психоаналитичната ни работа, така и на констелационната работа. Да, всяко нещо си има своето място и така или иначе ние знаем, че Бер Хелингер, за да структурира този метод, той е стъпил на абсолютно всичките познати и психоаналитичната школа, и психодраматичната, взема е влияние от древните народи, от индианците, така че той е стъпил на една много сериозна така, основа. Каквато всъщност е нашия род, когато ние идваме като потомци на този род, всъщност те са нашата основа. Доколко е стабилна, ние не знаем, защото точно с метода на констелациите всъщност ние разбираме за много скрити неща, които дори нашите баби, майки, прабаби, те не са знаели, защото много добре знаеш, че понякога в констелация излиза някакво събитие, което е много назад във времето и което ние като констелатори казваме, така, ние не знаем какво е това, но всъщност не е важно да знаем какво е точно, а важното е да му дадем неговото място, защото в тези наши структури, в нашия род, в нашето семейство, и това е може би един от първите закони в редовете на любовта, е, че всяко нещо си има своето място и никога по никакъв начин друго нещо не може да стъпи на това място, защото се нарушава цялата енергийна структура и динамика в тази система. И всъщност ние с констелациите правим точно това, да подредим една система, защото системата винаги търси да се въдвори първичният ред. Личността не е толкова важна. И много често, когато така ние сме работили, ти знаеш, хората идват с така едно неразбиране, незнание какво точно ще се случи. И разликата с тази терапия, която е свързана само с говорене, и когато се подреди тази система, когато си стъпим на определено място в тази система, нашите преживявания стават отвъд ума, защото ние вече се свързваме с тялото и с преживяванията, които ума много често не може да разбере, които са блокирани някъде назад. Слоеве на свързаност. Единият слой е свързан с нашия пораснал възрастен, с нашите избори, с това какви отпечатъци оставяме в нашето поведение, отношение. Другият слой е нашето вътрешно дете и връзката с майката и бащата, живота, който са ни дали, първата връзка с любовта, привързването и това, което учим от тях за техните отношения и за отношението им към нас, нали, като деца. И третият слой е свързан с тези преди нашите родители, баби, дядовци, които са допринесли за продължението на тази линия, на този слой на свързаност. Ти каза за темата за първият закон за реда на хармонията и любовта, това е за принадлежността. Принадлежност означава, че всяка емоция, всяко преживяване, всяка истина, всеки човек принадлежи на определено място. Щом се появява дадено чувство, дадена ситуация, някой се ражда в дадена система, той е в ролята дали на партньор, дали на дете, дали на родител, това не може да бъде изключено. Дали да бъде или брат или сестра. Тоест да разбираме, че ако
кое е нарушението тук, как може да се нарушава това правило. Тоест всеки трябва да бъде признат. Призната е твоята емоция, признато е твоето място, признат е твоят страх. Можеш да го заявиш, можеш да го представиш. То има място в полето, дори аз да не го харесвам или да не го разбирам, то може да бъде назовано и признато. А как се случват нарушенията с изключванията на този ред, когато забраним нещо през ума, през егото? Някъде бях чела, че всъщност ние сме възпитавани от жертви, т.е. жертви възпитават жертви, което е така много, може би влиза много грубо. Но ако погледнем на тези жертви, като на хора, които са били възпитани от едни други хора, които правят това, което е правено с тях. Тоест с моделите, които те са наследили от техните родители. Тогава ще разберем, че всъщност всяко следващо поколение има правото през това да признае какво е видяло, какво е преживяло, да признае съдбата на другите, да ги види по техния начин и да разбере, или ако не може да разбере, само да приеме техните избори. Тогава ние имаме право да погледнем в една друга посока и с благодарност към нашите предци да продължим по един нов начин. Кога има нарушение? Знаеш, че едно от най-честите нарушения, които така ние се сблъскваме, е това, че децата много често започват да изпълняват ролята на родителите и стават родители на техните родители. Това е едно базово вплитане, както се нарича, може да бъде или по женска линия, или по мъжка линия, обикновено така е в еднополовите се получава това вплитане. Тоест, какво означава? Аз да съм на мястото на моята майка, а майка ми да бъде на друго място, нали? Не знаем на кое място. Но ако аз започна да се държа, да се грижа, да обгрижвам, да майка ми да се превърне в фокус на моя живот, тогава има едно базово нарушение, в което нито тя, нито аз, вървейки по нашия естествен път на нашата съдба, всъщност ние може да реализираме нашия най-виш потенциал, защото тук винаги говорим за реализиране на нашия най-виш потенциал и това, за което сме дошли като мисия тук на Земята. Да, ние се свързваме с... ние идваме в определен род, защото има линия, която трябва да... ние сме избрали и която трябва да отработим, но в крайна сметка ние имаме и една друга мисия на нашата душа, за която много често и много повече, като че ли започна да се говори сега. И сега гледам това пано, което е зад гърба ти, което всъщност е една констелация. Защото всеки си има своето място и така има поредност, т.е. от малкото към голямото. И всички са свързани. И всички са свързани. Това, което ние трябва да знаем, че ние винаги, винаги, винаги сме свързани, особено с хората в нашия род. И най-висшото ни предназначение е лечението на този род. Защото много често, ако се върнем към тези закони, на базовите закони в констелациите, освен на принадлежност, има ранг йерархия, т.е. този, който е дошъл първи, той има по-голяма тежест в системата. И другия закон е надаването и на получаването. И всъщност тук отново се свързваме и така, особено през този метод на интегралните констелации. Ти си спомняш, че много говорихме за любовта. Любовта беше едно така водещо, то даже не е чувство, а така водещия смисъл, като че ли на живота ни, през... И само през любовта и през състраданието и през мекото сърце, през този така наречен нежен и мъдър воин, който всъщност ние ставаме като специалисти, като фасилитатори, в това пространство, което изграждаме, се случва това лечение на много дълбоко ниво, много назад във времето. Защото ти каза за лоялността. Да, ние сме лоялни на нашите предци, но много пъти ние дори не знаем, че сме лоялни. Защото да,
ние следваме линията на ние като жени следваме линията на жените. И през тази лоялност ние ще избираме да преповтаряме тези болезнени отпечатъци. Но всъщност дълбоко в нас ние не искаме да бъдем лоялни. Ние искаме да променим тези неща. И всъщност това е един от методите, които ни дава възможност хем да видим, хем да признаем, хем да се освободим от гнева, който носим към нашите предци, защото това е единственото, което ние сме наблюдавали, но с уважение, с благодарност, просто да се поклоним на техния избор, да разберем, че това е единственото, което те са могли да направят или са имали право да направят и да поемем по нашия път. Темата е много интересна и много дълбока и ще продължим с нея да я доразнищваме и да я представяме на нашите зрители в следващият епизод. Така че очаквайте следващата ни среща с Ава, за да продължим разговорът ни за редът на любовта.